Сега с голямо удоволствие бихме искали да ви представим абсолютните вице-шампиони за 2010 година в групата на децата. Тяхните международни награди сами по себе си говорят за напредъка и показаната от тях класа. Южноевропейски шампиони, стандартни танци Италия, шампиони и призори международни турнири в Римини, финалисти международен турнир Виена и Копенхаген. Те са една двойка изпълнена с амбиции, която със своите изпълнения дава сериозна заявка за бъдещи успехи. Техният танц за вас със сигурност ще провокира любопитството ви. Един атрактивен микс от румба, валс и квикстеп. Време за страсти! За своите постижения през годината. Наградите връчват